Това са късните новини. Добър вечер. Премиерът в оставка Бойко Борисов ще се яви на изслушване в парламента в сряда, съобщи на брифинг в централата на ГЕРБ днес. Борисов призова депутатите да разгледат изготвения план за възстановяване. Според него в парламента има ново управляващо мнозинство на новите партии и те могат да излъчат кабинет. Премиерът в оставка Бойко Борисов заяви, че в парламента вече има ново управляващо мнозинство. Единно, като един гласуват. Могат да гласуват и мажоритарните избори. Ако искат. Но те няма да искат. И те първа ще видите колко обещания ще бъдат изпълнени. Определи като спекулации твърденията, че няма план за възстановяване. Аз съм се оттеглил от всички места, за да не дразна. Казано простичко. Те продължават да викат ела, защото като не могат да се дразниме с тебе, ние не можем и да работиме, защото нямаме капацитет. Аз възнамерявам да се ева. Ето го плана. Но те ме викат не за плана. Те искат да правят от парламента народен съд. Намекна, че с решението на парламента да гласува оставката на кабинета се създава конституционна криза. Защото сега министрите, които са уволнени от парламента, слушайте внимателно, в сряда ще се явят да искат да станат депутати. Защото те с акт на парламента са махнати оттам. В желанието си толкова да унижат ГЕРБ, че те в петък приеха такова решение. ГЕРБ ще предложи състав на правителство, след като получи мандат от президента Румен Радев, по-рано от предвидения 7-дневен срок по Конституция. Дани Митов работи по тази тема. И ще има една добра сплав между нови лица и старите успешни министри. Борисов искал да види кабинета на новото мнозинство от около 160 гласа. Сега там трябва да е колегата Трифонов. Ги събере да правят правителство, министри, план, не план, каквото искат. Не им се бъркам. Те имат мнозинство. Ясно е, че ние ще вземем мандата, ще покажем новия облик, който виждам на кабинета и след това няма да бъде гласуван. Новото мнозинство обаче, според Борисов, няма да излъчи правителство. Те им трябва служебно правителство на Радев, който доказва, че не е демократ, с дигнати им рук, и през месеците на репресии да се опитат да постигнат по-добър резултат. Заяви, че новите партии няма да изпълнят обещанията си за мажоритарен вот, според него. Росенец повече няма да бъде закачан, бъдете сигурни, и няма да има и мажоритарни избори. Защото оправданието е, че трябва да бъде по-спокоен парламент. Ама какъв е по-спокойният парламент? Сега имате пълно мнозинство. Целта на всички действия от лятото е била да отхвърлят ГЕРБ. За всеки стана ясно, че ГЕРБ и ДПС не са имали, нямат и няма да имат общо. И че целият летен преврат, започващ с Росенец от Христо Иванов, е добре координирано общо действие на Да България с ДПС. Борисов неколкократно обвини другите политически сили, че се опитват да се саморазправят с ГЕРБ, включително и физически. Веднага последваха реакции. Лидерът на БСП Корнелия Нинова написа във Фейсбук, че при изброяването на имена днес Борисов е пропуснал любимците си, които с години захранвал с обществени поръчки, покупко-продажба на имоти, вецове и назначения. Майя Манолова от Изправи се мутри вън припомни на Борисов, че няма намерение да се прилагат средства на принудително довеждане в парламент, а той не е трибунал, и допълва, че сградата на съда е на друго място. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов коментира в предаването Неделя 150 по Българското национално радио, че не може един премиер повече от година да се крие и да отказва да се яви в парламента. Иванов заяви и, че няма скрито мнозинство с участието на Демократична България и ДПС. И още един от актуалните въпроси получи разяснение на брифинга на ГЕРБ. Националният оперативен щаб ще работи, докато не бъде избран нов. Писмена заповед за възстановяване на дейността му обаче няма, а Бойко Борисов обясни, че това е, защото след гласуваната оставка на кабинета му, нито той, нито министрите имат право да подписват каквито и да било решения. Премиерът в оставка аргументира решението за разпускане на Националния оперативен щаб. Една година те не спряха да се подиграват с щаба. Дори казваха, че двама генерали плашат народа.
Здравният министър поясни, щабът е създаден като съвещателен орган към правителството, за да координира действията на институциите. Съвсем логично е при формирането на ново парламентарно мнозинство и коректно отношение този национален щаб да се разформирова, за да може новата власт, така да я наречем, да си създаде адекватен щаб, каквито бяха заявките в кулоарите на парламента. Борисов предложи новоизбрания шеф на здравната комисия в парламента Александър Симидчиев да оглави щаба. И дава указания на министрите, докато има ново правителство, как да действа. По-късно премиерът в оставка поясни. Разпоредих на Ангелов да се възстанови щаба, докато изберат нов. И ги моля да се произнесат. Да остане ли този щаб или да не остане, и министърът ще го свърши. Юридически ние нямаме право да подпишеме. Той може да... Министърът сега не е министър, по нашето разбиране. Решението за създаване на нов оперативен щаб зависи от депутатите, каза Борисов. Ние сме опозицията. Управляващите са те, те ще отговарят. Има ли щаб или няма? Вирусологът Радка Аргирова коментира пред Георги Любенов, че щаб трябва да има. Не ни задоволява това само цифри да се дават, защото цифрите са едната страна на нещата, другата страна са как се изпълняват задачите и какво трябва да се въведе ново. Според Аргирова, третата вълна още не е отминала. Тя очаква нов пик на заразените около Великден заради разхлабването на мерките. Премиерът в оставка съобщи, че утре у нас пристигат над 62 000 дози от ваксината на Pfizer. Ние само за 2 месеца ще приключиме с ваксинацията и критичната зона. Здравният министър в оставка изчисли, че при добра организация през следващия месец у нас ще могат да се имунизират по 50 000 души дневно. По света. Русия даде 24 часа на 20 чешки дипломати да напуснат страната. Това е реципрочен отговор на мерките на властите в Прага и продължение на шпионския скандал между Чехия и Русия. По-рано днес чешките власти изнесоха информация, че за подозрените за отравянето на Сергей Скрипал и дъщеря му преди 3 години са отговорни и за взрив в склад за боеприпаси в Чехия през 2014. Прага експулсира 18 дипломати от руското посолство, предполага за тях, че са част от цивилното и военното разузнаване на Русия. Чехия вече информирала НАТО и Европейския съюз по темата. Появи се и българска следа в скандала. Чехия е суверена държава и трябва да се реагира на информация, свързана със сигурността, заяви премиерът на Чехия Андрей Бабиш. На основание на ясни доказателства, получени при разследване на нашите служби за сигурност, мога да заявя, че има основателно подозрение за участието на офицери от руската разузнавателна служба в експлозиите на складове за боеприпаси край Върбетице през 2014 година. Връзката между руските агенти и инцидента е основание за експулсирането на дипломати от руското посолство в Прага. Като външен министър на Чехия взех решение да бъдат експулсирани всички служители на руското посолство в Прага, за които имаме данни, че са част от руските тайни служби. В рамките на 48 часа 18 служители от посолството трябва да напуснат Чехия. Москва нарече обвиненията необосновани и абсурдни. Пред руски медии говорителят на руското външно министерство Мария Захарова заяви, че Прага е наясно какво ще последва след подобни фокуси. На 16 октомври 2014 година край Върбетица на около 330 км от Прага избухва склад с около 50 тона боеприпаси в него. Жертвите са две, разрушенията сериозни. Причината за експлозията неизвестна. Благодарение на усърдната работа на чешките власти обаче става ясно, че за подозрени за взрива са двама души, които са обявени за издирване. Прага разпространи и техни снимки. Става дума за Анатолий Чапига и Александър Мишкин. Агенти на руското военно разузнаване, които се предполага, че стоят зад отравянията на българския оръжен бизнесмен Емилиан Гебрев през 2015 в София и на бившият двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия в Солсбъри през 2018 година. Има информация, че Чапига и Мишкин са посещавали Прага и Острава в дните преди експлозията в Върбетице. Според чешки разследващи медии има българска следа. В избухналия склад оръжие съхранявал Емилиан Гебрев и целта на взрива е била да се провали предстояща сделка с Украина. Пред BBC военен експерт също заяви, че взривените боеприпаси били обект на сделка между украинската армия и български търговец на оръжие. Ян Хамачък отложи пътуването си до Москва, планирано за утре. Под въпрос е участието на Русия в търг за строителството на нов енергоблок на чешка атомно-електрическа централа. А случващото се в Чехия ще бъде основна тема на видеоконферентен разговор на външните министри на Европейския съюз, планиран за утре.
Потърсихме за коментар български уражаен бизнесмен Емилиан Гебрев, когото чешките медии обвързват взрива на склада през 2014 година, но до този момент нямаме връзка с него. Политици и общественици от цял свят изказват тревога за здравословното състояние на Алексей Навални, който е в затвора. На 31 март той обяви гладна стачка с искане за адекватно лечение. Сега лекари съобщават, че опозиционерът може да умре всеки момент. Европейският съюз призова руските власти да допуснат до него лекари, на които се доверява. Съединените щати предупредиха за последствия, ако се допусне Навални да почине в затвора. Френският външен министър Жан-Ив Ле Дриан посочи, че руският президент Владимир Путин носи голямата отговорност за Навални. Великобритания призова да му бъде даден незабавно достъп до независима медицинска помощ. Руският посланик в Лондон каза пред BBC, че опозиционерът е лекуван в болница и вече не се оплаквал. Разбира се, няма да се допусне той да умре в затвора, но мога да кажа, че господин Навални се държи като хулиган. Той се опитва да нарушава всякакви правила. Целта му е да привлича внимание върху себе си. Днес казва, че го боли лявата ръка, утре, че го боли кракът, така че журналистите да му обръщат внимание. Руски лекари съобщиха, че Навални е в критично състояние. Развива бъбречна недостатъчност и сърцето му може да спре. Допуснете лекар до баща ми, написа в Твитър дъщерята на Навални Даша. Открити писма до президента Путин публикуваха руски депутати и световни знаменитости. Негови съратници решиха, че е време за действие, тъй като вече става дума не само за свободата, а за живота на опозиционера. Виждали ли сте някога с очите си как убиват човек? Вие виждате това сега. Може да ни се иска да не мислим за това, да сменим темата. Но това няма да отмени факта, че убиват Алексей Навални по ужасен начин, пред очите на всички ни. Нови масови протести в подкрепа на Навални се организират в сряда, 21 април, когато президентът Путин ще произнесе годишното си послание към Федералното събрание на Руската федерация. Това беше по-важното и по-интересното от изминалия ден. А за истинските и верни почитатели на голямото кино, в края на неделната вечер сме подготвили, може би, най-известния филм на великия Чарли Чаплин – «Треска за злато». Затова останете с БНТ 1 и се насладете още веднъж на култовия танц на хлебчетата. «Треска за злато» по БНТ 1, само след минути. Спокойно.